Току-що се запознах с един клиент, каза се Марк, ремонтира японски тоалетни. Влезах при него, т.е. направихме си мухабет, влезах вътре при него и на излизане той ми подари една джаджа, която е много интересна. Аз се гледах, чудо се каме това, за какво е ръга и дърпа. Накрая има указание, нали, един ферман, който го прочетахме, разбрахме за какво става дума. Отваряш и тук, защото става вакуум, нали, дърпаш го това да може да се отвори и се отваря. След което му сипваш водичка, вече има батерия, вътре аз съм сложил батерията. С такова за демонстрация само ще покажа. Пълни са това цялото с вода, нали? Така. Ще не се отлеем, затваряме. И сега от другата страна на тази джаджа има една така историка, това се дърпа е така. Тук има едни дупчици, които може да са много, може да са малко, като са малко става по-силно, нали? И тази цялата история сега, нали, така както е, чай да покажа, че преди малко напръсках един велосипедист. Виж сега как става цялата история, това е така стои, нали? И ти почваш да го, чай да го направим така. Това надолу трябваше да е грешка, и така трябва да е надолу. И ако искаш. И после, нали, ще да манем водата, след което тази чурка я прибираме така хоп, след което това остава отворено да не прави вакуум, защото е трудно, нали. След това слагаме, прибираме го и да си миеме дупенцето. Какво са направили японците, не? Ние сме още с бутилките.